Здравейте! От днес 23 август до 22 септември започва периодът на Зодия Дева, която олицетворява архетипа на служителя, лечителя и аналитика. Тя е свързана с прецизност, грижа и стремеж към съвършенство. Психологически Девата проявява силна вътрешна критика, нужда от ред и желание да бъде полезна. Символът и е стилизирана буква М с завита опашка, която изразява аналитичност, самовглъбяване и скромност. Този знак се свързва с духовна чистота и независимост. В митологията Девата се представя чрез образа на Астрея, богинята на справедливостта, която напуска земята, когато човечеството губи невинността си. Класически изображения показват Девата с житен клас в ръка, символ на плодородие, труд и грижа. Понякога тя се изобразява като ангел или лечител, облечена в бяло, с поглед навътре. Девата не търси признание, а действа тихо, но с дълбоко въздействие, превръщайки реда и служенето в път към вътрешна хармония. Девата ни напомня, че истинската сила е в тишината, в служенето, в стремежа към вътрешната хармония. Приятен уикенд, ваша Лия! Не забравяйте да се абонирате за канала ми в YouTube. Кльомба, Мултивърс, _Лия.